Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Днес гост в студиото е Костадин Марков, доскорошен председател на управителния съвет на Черноморец и настоящ член на управителния съвет. Здравейте, господин Марков. Здравейте. Защо се стигна до това понижение, така ако можем да го наречем? Няма понижение. Аз подадох оставка, защото не бяха изпълнени спортно-техническите цели пред отбора, именно влизането в Б група. И втората причина е, защото позволих в клуба да се получат противоречия, да се получат неприятни за всички служители и симпатизанти на клуба случки. И съответно считам, че най-нормалният вариант беше да изподам оставката и след това да дойде някой друг, който ще се справи по-добре. Може ли да разкриете част от тези неприятни случки или... Аз ще навредя на клуба, ако бъда болезнено откровен, но причината не е само умора и причината не е само това, че не влязахме в Б група. Спра до там. От друга страна, в школата считам, че нещата се развиват чудесно. Има ли ги тези, това гнездо на змии, както се появи в един електронен сайт? Аз не бих се изразил точно с този термин, но бих казал, че позволих на хора с минимален принос към клуба да правят неща, които не са полезни за Черноморец. Това ли беше най-правилното решение, да подадете оставка или може би трябваше да останете, за да се опитате да се преборите с тези неща? Когато е отровена атмосферата, когато дори футболистите от представителния отбор са облъчени по определен начин, считам, че най-добрият вариант е да има промяна в концепцията и промяна в ръководството. Но все пак оставате в управата? За сега оставам в управата, но ако нещата продължат да се развиват така в школата, както тръгна да прави новото ръководство, или да го нарека така, защото за мен новото ръководство не е само Кишев като председател на управителния съвет. Ако закрият само един от детските набори, ще се оттегля изцяло от клуба. Доста силно звучи думата облъчване. Кой ги облъчва, защо? Пак продължаваме в тема, която не искам да обсъждам, просто защото ще навреди на клуба, който много обичам. Добре, има ли тогава изход от тази ситуация? Има, разбира се, отборът си е финансово стабилен, има си ясна визия до нова година какво трябва да се прави. Втора елитна формация ще имаме, най-вероятно до дни ще се чуе решението на БФС. Колко аматьорски клуба в България има две елитни формации, сигурно в А група има отбори, които не разполагат с такова голяма школа, 200 деца. Единствените успехи са свързани с мъжете, където въпреки сериозния бюджет, вече втора година четвърти. Според вас на какво се дължи това? Действително клубът беше добре обезпечен, доколкото ми е известно се плащат заплати на време, премии. Не просто на време. Клуба, първо искам да уточня, защото чух някои приказки, че остава с задължения. Клуба няма задължения. Второ, няма никакви закъснения в плащанията към футболисти, независимо дали става дума за заплати, премии, служители, треньори и така нататък. Единственото, което си позволихме по време на кризата, двата месеца там карантината, да получат по 50% и футболистите, и треньорите. Това беше най-слабото. А защо се случи така с мъжкия футбол? Не знам. Сигурно са много причините. Аз считам, че моята работа я свърших до някъде. Може би трябваше да се намеся малко повече в работата на старши треньора. Някои хора казват, че е било редно, но пък мой принцип е да не се бъркам спортно-технически. Мисля, че трябваше да осигуря финансово и административно отбора, а пък други да мислят за... Не да мислят, други да се борят за добрите резултати спортно-технически. Съжаление, не се получи. Ядме, че сега Слави Костенски направи доста приличен отбор и се случи това с коронавируса. Иначе мисля, че имахме реален шанс да гоним до последно Созопол. А вие ще продължите ли да се ангажирате с издържката на отбора под каквато и да било форма? Ами тък Кишишев дойде и ми предложи да поема школата на клуба, изцяло да се занимавам аз с нея. Аз приех условията, които ми каза, без никакъв коментар. Лошото е, че след 3-4 дена дойде и ми каза, че предложението вече не е валидно и че има ли други идеи, при които аз не мога да се натрапвам. Приех тяхното решение. Други идеи какво означава? По друг начин да менажират нещата. А на какво се дължи тази промяна? За 4 дена? Ами, да не са 4, може да са 5, може да са 3, не се сещам. Но ставаше дума, да, ставаше дума за кратък период от време. Ами не знам, може би се е посъветвал с Тома Томов или някой друг, нямам представа, но най-вероятно
нещо е станало, за да откажат това нещо. А вие бяхте напълно готови да обезпечите функциите на школата? Тя школата е обезпечена, тя иска просто един хубав менеджмент. Максималната сума, която сметах, че трябва да се добави към това, което има осигурено, сума от порядка на 30 000 лева е нещо, което не е проблем към този етап. До момента фондацията, която... Моята фондация на практика осигуряваше суми от порядка на над 300 000 годишно, така че 30 000 не е никакъв проблем да добавя към това, което помага и общината. Сега чуваме, че има промени в начина, по който се работи в школата. Кадрови, структурни до известна степен. Имате ли някаква информация на каква база се взимат тези решения? Нямам. Когато аз бях председател на управителния съвет, между другото обсъждах всяко кадрово решение с управителния съвет. Сега виждам, че освободен Нено Ненов. Едно име символ за Черноморец. Човек с 200 мача в А група. От 5 години работи в школата на Черноморец. Децата го обичат страхотно. Оня ден имало изключително тежка за гледане раздяла между него и футболисти, когато им е казал, че напуска. Плакали се и той плакал, и футболистите са плакали. Добре, че не съм бил там. Дразнят ме тези решения в школата, които се случват, и пак казвам, ако си позволят едно дете да изгонят, един набор да жертват, да намалят още броя на треньорите, ще изляза изцяло от управителния съвет, друг да носи отговорност за поемането в тази посока. Усеща се, че има напрежение обаче в клуба. Е, има как се да получи? Защо няма някаква консолидация? Защото аз съм виновен. Защото трябваше още от началото да подредя така нещата, че решенията да се взимат малко по-еднолично, малко по-твърд да бъда, и нямаше да се получи така. А какво ви попречи да го направите? Желанието ми да направя общност. Когато тръгваш да градиш един такъв клуб, който беше на практика съсипан, основната задача е да изградиш общност. Общност се прави с голяма школа, с привличане на родители, с привличането на стари фенове. А пък в такива ситуации, според мен, беше нередно да се гони, отлъчва, да се търсят конфликти с който и да било. Всеки един, който обича Черноморец, моята философия беше, че е добре дошъл, като си мислех, че ще успея да балансирам, ще успея да ги ангажирам всички по такъв начин, че да работим за създаването на тая общност. И тая философия се оказа, че в чисто управленски план не е много вярна. Тоест трябва по-диктаторски да се работи, така да? Ами, за съжаление, в българския футбол май не е като в българската политика. Малко стил, моят приятел Портучанов трябва да са нещата, за да вървят напред. Като казахте Портучанов, защо българския футбол е в така незапомнена криза? Аз поне не помня да е бил по-зле ситуацията от последните десетилетия. Много десетилетия, бих казал. И Черноморец и Нефтохимик са в състояние, което е под критичния минимум, поне според мен, във всяко едно отношение. Ами, сигурно са много причините. Като се почне от базите, стигне се до хората, които се занимават с футбол, мине се дори и през публиката. Вижте какво се случва в момента в Левски, нали, каква синя общност има, какво въодушевление, как помагат на клуба си. Ако в Бургас имаше подобна футболна общественост, независимо към кой отбор, дай Боже и към двата, нали, които имат традиции в българския футбол, щеше да е друго. Ако хората просто ходеха на мачове, ако всички бяха склонни да дават своето левче за клуба си, ако щете на общината допусна някои грешки през годините, включително и аз, когато съм бил в общината, сме допускали такива, най-вече свързани с базите. Много, много, много са причините. Мен ми се ще Бургас да е някакси по-футболен град, повече хора да ходят на мачове, и оттам ще дойде всичко, ще дойде и обществения натиск, ще дойде, ако щете, и финансиране, ще дойде интерес от страна на спонсори. Бургаският бизнес е длъжник на футболните отбори. Много малко хора даряват пари за спорт. Да, вярно е, че няма полза. Не е успешно финансово предприятие с футболния клуб. И всичко трябва да се прави от любов към спорта. Но най-вече за децата трябва много да се помага. Но не е само за децата. Трябва да има и мъжки футбол, за да мечтаят тези деца къде да играят. Как отчитате създаването на ПСФК Черноморец? Имам предвид най-вече апортирането на спортния комплекс. Тук на сметка това се оказа едно неуспешно начинание. Трябваше да го се стига от там. Поне от такъв тип сделка между общината и частния инвеститор. Сега вече много лесно от гледна точка на изминалите години е това, което се случи, да се правят изводи. Към тогавашна дата имаше много плюсове подобно решение. Очевидно обаче, че се е изложила на риск спортната база в града. И за съжаление този риск се случи. И в момента ни плащаме жестоки найми да играем на стадион Черноморец, пък Нефтохимик плаща на частна фирма, за да играе на стадион в Лазур.
Хубаво беше да има една голяма, чиста общинска база и мисля, че в тая посока в момента работи и кмета, дай Боже да се случи това нещо. Не трябваше ли в случая с стадион Черноморец общината да се запази един вид златна акция? Ми то на практика, доколкото си спомням, беше точно така. Нямаше право, например, да се вдига капитала, за да може да се открадне имота. Само, че не може да спреш задлъжняването към определени юридически и физически лица. И то на практика, мисля, че там се загуби контрол, без да претендирам, че съм много неясен в детайли, нали, в казуса, но е факт, че тази база общо взето не се използва дори и на 20% от възможностите си. Когато тук в студиото ни гостува Йордан Георгиев, каза, че има нова идея за това стадион с Черноморец отново да стане общински, вие имате ли някаква информация? Възможно ли е в крайна сметка да стигне до благоприятно решение? Знам, че кметът твърдо вярва, че има такъв вариант. Дали ще е съвместно с държавата или само общината, но е възможност стадиона пак да стане публична собственост, айде така да го нарека. И след това да си плащаме някакви найеми, да играем там, дали Черноморец, дали други клубове. Базата е огромна. Ако тая база се съвземе, има място за целия бургаски спорт. Което найем няма да бъде в тези мащаби, в които е в момента, когато стадион е частна собственост. 5-700 плащаме всеки месец. В момента само ние са да сме там. 5-700? На годишна база това са колко? Към 70 хиляди ми прави. Не знам колко прави, но сериозно, като сложиш поддръжката, която е на 4 терена, като сложиш техниката необходима за обслужването, хората необходими за да го обслужват това нещо, разходът става огромен. Консумацията на вода и ток. Тези деца трябва да се къпят, трябва да им е топло в съблекалната. Особено за куп от аматьорския футбол все още, който ни генерира кой знае какви приходи. Ами те приходите само от дарения на хора, обичащи спорт. Това, аз съм се опитвал да преговарям с потенциални спонсори, всъщност правил съм го постоянно последните 2 години. И винаги така с една усмивка хитра ме питат, добре, къде е делаверата? В крайна сметка имате ли ще вземем, какво ще стане, нали, за да... Къде е смисъла да даваме тия пари? Почти никой не вярва, че за футбол в момента пари се дават от любов. Защо? Поне при нас Черноморец. Сега... Добре, защо България пред вас не може да бъде създаден, така, казвам в повечето случаи, футболен продукт, който да бъде конвертируем, който да бъде пазарен продукт, да може да се продава? До някъде проекта Лудогорец така възвръща част от инвестираните средства, но все пак горе като цяло има големи отбори като Левски, като ЦСКА, като дори по-дисците тимове. Все още не може да завърти колелото, така че примерно един клуб да може сам да се самоиздържа. Винаги се чакат, ето в случая с Левски и не само с Левски, разбира се, бащицата примерно да дойде да помага. Еди си кой да ходи да помага, някои дори са горе, че са назначени да помагат и така нататък. А по принцип в голяма част от Западна Европа клубите имат публика, имат абонаментни карти, имат големи TV права, имат маркетингова стратегия. При нас се не се получава. Те работят на съвсем различен пазар. Нали? Едно да работиш в Англия, Испания, Италия, друго е в България. Нали? Това вече огромна част от потенциалните спонсори ги няма. Ако имаш хубав футболен продукт, от малко като яйцето и кокошката, нали? Публиката ли дой първо или футболният продукт да е готов, безспорно публиката може да дава страшно много. Аз като си представя един Ноу Камп, като се напълни колко пари влизат в този отбор, наистина убийствена история, но дълбоко не вярвам, че в България е възможно фенове да издържат футболни клубове. Няма как да се получи. Може да се получи някаква комбинирана схема между мощни финансови субекти, които да дават пари, свързани преди всичко възвръщаемо с реклама евентуално. И ако има истинска фенска маса, както пак казвам, Левски го показва в момента, да си помага. И понеже на няколко пъти споменахте вече Левски, да преминем към другия ви любим отбор. Как видяхте всички... Всъщност, кой е по-любим отбор? Левски или Черноморец? Аз съм си го задал този въпрос. Най-лесно ми беше, когато играят Нефтохимик и ЦСКА, защото тогава ми е много готино, който и да падне. Обаче съм си задал въпроса, ако играят Левски и Черноморец, ми е много... тежък избор. Може би, който повече имаше нужда. Ако да речем Черноморец е в А-група и има нужда от тая точка, стискам палци за Черноморец. А ако Левски му трябва да стане шампион, стискам палци за Левски. Но дишал съм тревата на този стадион от малък, така че Черноморец също си ми е много-много на сърце. Как преживяхте събитията около Герена? Ми като всеки левскар, така с голяма тревога, въпреки че за марка като Левски в крайна сметка съм сигурен, че ще се намерят
начини да съществува отбора, но съм трогнат и аз така от това, което направиха феновете. Не съм виждал подобно нещо досега в България. Те събраха сигурно повече пари, отколкото всички пари за коронавируса събраха за дарения. С едномесечна кампания. Невероятни жестове. Знаете, че и медиите по света го отразиха това нещо. Бе, горд съм, че съм лескар, че съм част от тази общност. И се надявам да е за добро. Дай Боже сега да се намери вече някакво добро решение и клуба да тръгне финансово стабилен. Ще настъпи ли тази революция, която се чаква отдавна? Отбора дълги години е взимал някакъв трофей. Сега начало застава Наско Сираков, който е легенда не само на синия купа, а на българския футбол, бих казал. И надеждите в него са много големи, очакванията са много големи. Вие лично оптимистите? Няма какво да направи Наско Сираков, ако ще да е най-големия гений. Трябва да се сгуби икономически модел за издръжката на клуба. Предполагам, че трябва време спортно-технически да се надгради това, което в момента е изградено, за да бъдат конкуренти на Лудогорец. Лудогорец не е явление полезно за българския футбол. Не смятам, че с събирането на 20 чужденци от целия свят на високи заплати, мачкането в България и доста доброто представяне в Европа, носи полза за българския футбол. Аз съм някакъв остарял такъв шовинист, който не искам да казвам националист, който иска български момчета да носят радост на българските фенове. Да даваме възможност на българските деца да играят в футбол. И между другото, Черноморец това щеше да бъде основна политика. Не мисля, че това, което правят Лудогорец, е добре за българския футбол като цяло. Да, има един отбор, който по света казват българския Лудогорец, но колко е български той? С един вратар и не знам. 85-90% чужденци. Гошто Терзиевко влезе, да. Ако се върнем към Левски, имаше през цялата тази кампания една по-спорна тема с едни 500 000 лева. Вашето мнение, трябваше ли да бъдат приети или не трябваше дарените пари от фирма на Делян Пеевски? Не си не може да разбира, що се правим на идиоти всички. От десетки години футбола се издържа от много по-спорни личности от Делян Пеевски. Да почна ли да избравям времената на Сики Вис, времената на Илия Павлов, пък като минем през Титаните и така нататък. Делян Пеевски, имам така, познавам го, той е левскар. Няма нищо лошо един левскар да даде пари за Левски. Апропо, в сегашното управление на ЦСКА София има един човек, който се свързва пак със същата политическа партия. За хубаво или за лошо, резултата от нашия преход е такъв. Тези хора имат пари. Добре е, че ги дават за спорт. Или може да звучи малко цинично, малко така, моите приятели в демократичната общност сигурно ще запалят, ако ме видят, нали, какво говоря. Но аз смятам, че за футбол е хубаво да помагат тези хора. Още повече, че парите, тази аз ще запазя мнението за себе си, как го видях това дарение. Най-малкото парите бяха дарени без никакви условия. Ма това са подробности, бе, хора. Ако сме толкова, нали, имаме някакви съмнения, че Делян Пеевски е намкъв си, ми да го осъдят, бе. Но аз не мисля, че той е по-черен от всички останали, които дават пари за футбол. Даже напротив. И какво да кажем в такъв случай, парите на Делян Пеевски са по-различни от тия на Васил Божков? Абсолютно с нищо. И не само с парите на Васил Божков, ми и на почти всички, които дават пари за футбол на ниво А-група. Не, сравнявам с Васил Божков, тъй като левскарите приехме Васил Божков като месия и той действително направи прекрасни неща. Той е с 17 обвинения, включително и в убийства, изнасилване, не знам си какво. И ние и с удоволствие ще приемем, ако сега не прати 2 милиона от Дубай. Аз ще се зачудим за Делян Пеевски, който не е нито една присъда, да вземем 500 хиляди. Нали, даже не ми се обсъжда. Смешно ми е. Защото Гриша Ганчев е светъл бизнесмен, който изведнъж му потръгва бизнеса, защото, нали, е роден под щастлива звезда и решава да дава за футбол. Или Венци Стефанов, или на който искате да се спрем. Или Домощиеви. Приемате ли мача Левски с ЦСКА София за вечно дерби? Не, за мое голямо съжаление, вечното дерби умря преди няколко години на 9 септември, когато
беше закрит автентичният ЦСКА. Аз не харесвам това, което се случи там в този отбор. И ме е яд, между другото, че така се случи. Защото имах нужда от истински автентичен противник. Това беше добре и за двата клуба. Сливането с Ловеч и Етрополе, размиването, защото никой не мога да отрече, че те загубиха фенска маса. Аз си е много приятели. То няма, даже хора. Нямаше сливане, ами само едно прекращаване. И да, каквото и да е. Какво им пречи с тръгнато долните дивизии, както бяха тръгнали добре, ко беше и купата ли спечелиха и да си стигнат до А група и да... Автентичното дружество спечелиха купа, една година. Влезаха в Б група и тогава решиха, че трябва да пропуснат една година. Напълниха стадиона на този финал, взеха си го. Идеални условия да продължат да го развият. Защо беше тая глупост? Не може явно да някой не искал да почне ни стари дългове. Това е... видимо, че заради това. Добре, ама се изсипаха за тия 4 години, откакто съществува ЦСКА София, се изсипаха милиони, милиони и милиони в знайни и незнайни чужденци, с които спокойно можеше да бъдат погасени дълговете. И тогава ще да има една консолидация на червената публика. Да, сега ще има дерби с две ЦСКА-та, което... Как го виждаш това дерби? Ми забавно го виждам. Това ще ми е като матч между Нефтохимик и старото ЦСКА, нали, общо взето. Но повече симпатизирам на числото, отколкото на тирето. Повече симпатизирам на тях. Сега имат нов тренер. Един добре познат и на бургаската публика. До болка познат, да. Ми голямо име. Голямо име. Между другото, Сетър ми хареса това, което направи. Определено. Хубав отбор направи там. Така че и очевидно 48 е с добра финансова обезпеченост. Ако не бяха направили тази измама с армията и имаха възможност там да си играят мачовете, според мен щяха да имат и повече публика. Там търга беше за мен надбягване с един кон. Това казвам, аз го наричам измама. Обикновена измама. Тоест, вече по дерби вече не съществува. Ми мен не мога трогни толкова, аз повече се нервирам на мачове с Лудогорец. Отколко... Защото все пак, ние сме коментирали с Васил, действително огромна част от ЦСКА-та общност го отрича този отбор, не го припознава като ЦСКА, но все пак пълни публика, пълни стадиона, когато играят двата тима. Не като преди години, разбира се. Значи, ето тук да изема думата от нашия гост. Много пъти съм ти казвал, добре, какво трябва всъщност да направим? Като знаем, че отсреща ще има, да кажем, 5, 6 или 10 хиляди фена на прекръстения Литекс, ние трябва да се останем по къщите и да се оставим отбора без подкрепа. Не, аз не искам да влизам в фенски такъв говор. Не влизам в фенски, питам ние какво трябва да направим всъщност. Плюс това, тук вече говорим за битка, за сблъсък между публики и между идеологии. А не за чисто футболен сблъсък. Окей, но така иначе... От тази гледна точка, да, събират се... Усмивате припознавачите, а вие припознавате на практика този отбор. Кой припознаваме? ЦСКА София. Нещо ми не припознаваме. На матч на Лудогорец имаше повече хора, отколкото ще иска. Тогава беше залог много голям. Да не говорим, че дори когато бием ЦСКА София... Той с Литекс ходихме по-много на матч на времето. Когато се борехме с Литекс. Ето ни бяха едни от най-интересните гостувания, ни бяха в Ловеч. Виж, един фен от какво се възпаля, какво угаделичка, да се дразни с приятелите си от другия отбор. В момента обаче един отбор се изложи драматично, припознавайки новия субект, другия отбор геройски крепи своя си. Само с този аргумент спора вече не е интересен. Те спряха да ма дразнат моите приятели от ЦСКА. То няма за какво, ти нещата са корона различни. Аз накрая съм привържен на автентичното ЦСКА, на червения клуб като цяло, като история, като традиции. Но в никакъв случай не мога да припозная това, което в момента е играе в А-група. Значи аз тук ми се ще цитирам Цветомир Найденов, който вчера каза, беше попитан от привърженик или по-скоро казано, че Селевски ги дразни. Той каза, не, напротив, радвам се на левскарите, защото се спасиха отбора, докато цескарите преди 4 години избраха по-лесния път и припознаха клуба от Ловеч. Там станаха някакви врътки с фалирането и ни акции се разменяха, купуваха, продаваха дългове, Манджуков, Инджов. И въпреки, че им предлагаха тогава акции, Томов, пак не събраха толкова, колкото тук за колко? За месец, два... Не забравяй, кой ги предлагаш акциите тогава?
който и да ги е предлагал, ти разлика, крайна сметка, има разлика, има крайна сметка отиваш да си спасяваш клуба. А пък това, че тогава. Добре, Александър Донов, когато той... е в Левски, започне да предлага акции, ще купиш акции. Опазил ма Господ. Еми, ти отговорен за това. Темата е вечна, по принцип. ЦСКА Левски. Малко поизбледнява тия дербита, така или иначе. Много ми се ще български отбор с българи да успее да се наложи в България. Добре, ама виждаш ли го като вариант? Ето, айде, нашия любим клуб, кой един Станислав Иванов? Ей, не е така, хлопче, впочна една сериозна подмена. Сега ще имаш български вратар, имаш двама бека българи, имаш халф не, българи, отдолу. Имаш двама нападатели. Отдолу какво е? Еми, не знам какво идва. Това момче го казва, че е голям талант, дето вкара на Витоша вчера Петков. Преди два дена, когато беше контролата. Идват някакви деца. Най-какво ми направи впечатление, че Кабов, който в момента е преотстъпен в Витоша и за който пуснахме информация, че се е договорил с Лок Пловдив, ще е абсурдно, ако го изпуснем по толкова елементарен начин, ми той разминаваше десния ни бек като бърз влак малка гара. Два пъти за едно полувреме проверя топката между краката. Ебе, то трябва да стане като политика. Аз не казвам, че без чужденци съвсем ще стане. Нека да идват. Нали? Но, нали помниш силния отбор на Левски, когато игра Шампионска лига, колко бяха чужденци? Ими Ричард Бардон. Малко, но качествени. Усил, да го кажем. Те бяха наистина сериозни. Изключително качествени. Сериозни играчи. Но имаше доста сериозни български играчи. Точно, това им преди да преобладат българските играчи. Ими, айде сега с Наско ще се върнем ли тази политика? А, не знам. Трябва го питаме него. Аз лично се надявам да е така. А убеден съм, че школите раждат таланти. Нека да ги губим. В някакви години ги губим. Може би между 17 и 19. Няма логика да не раждат. В момента има много по-добри условия за футбол. Като почнеш от 8 годишни деца и стигнеш до 18 години. Хубави терени, екипирани, играят с обувки, с топки, с каквото и специалисти ги тренират. По не знам си какви системи. Няма логика в момента да няма таланти. Някъде ги изтърваме тия таланти. Точно интегрирането ми в мъжкия футбол куца много. Е, този преходният етап. Дори във В група гледам, че трябва да убеждаваш треньора да го натискаш, за да ти пуска юноши от клуба. Ще кажеш, че се бориш за Шампионската лига. Значи, говорихме с Иван Колев, един от най-известните български специалисти. Той каза, че грешката е, че в школите, особено на такива като Левски, ЦСКА, София, се търсят резултатите, а не се учат децата на футбол. Съгласен ли сте? Не се изграждат футболистите. Те затова в момента. И когато стигнат мъжкия футбол. Най-малките нямат класиране. Играят за удоволствие децата. Именно за да ги учат само към любов към футбол, а не към търсенето на резултати. Станат ли обаче вече на 14-15 години, те трябва да бъдат възпитани в духа на клуба, наистина да побеждават. Нали? Това искаме от тях. Менталитета на левскарите, на ЦСКА, Бог да го прости дружеството. Пак така трябва да се изгражда този менталитет. Добре, защо преди 30-40 години в старата система? Любимата ти тема. Ами любимата тема, защото е факт. Тогава имаше, имахте Гибон, имахте Наско, имахте Боби Михайлов, да не ги изборявам. ЦСКА имаше Костадинов, Пенев, Стоичков, Пламен Марков и така нататък. Произвеждаха се футболисти, които бяха конвертирани на световна европейска класа. Сега не може да произведем. Сега нашите най-добри играчи, Русия, Унгария, в Турция се радваме, ако продадем футболист. А тогава се създаваха и в Турция в какви отбори, не отиваш в Галата Сарай, Фенербахче. Никой не говори за грандове, просто даже в втора дивизия. Почвам да се радвам, къде един чета Тайланд има наши футболисти, всъщност имаше, сега няма. В Виетнам, в етки екзотични дестинации. Финди отиде Бербатов. Бербатов е едно от последните ястови си, примерно, който след неговата кариера някога да сравняваме. Но някъде там след неговото поколение се счупиха нещата. Бербатов ми е любимия футболист, той никога не е вкарвал гол на Левски. Но за сметка на това пак направи много качествен и сериозен пропуск. Но е направил хеттрик на Ливърпул сега. Не, шегувам се. Разбира се, голяма звезда. Както и да е, значи, по принцип, твоето обяснение какво е. Защо тогава създаваха футболисти? Отборите бяха изцяло с български играчи, то нямаше как да стане. То системата не го позволяваше. Може би селекцията в много ранна възраст беше факт. Да речем в един Бургас, всичко се селектираше тогава в Черноморец. Най-добрите 20 деца от набор ритаха там. Хореха ги, събираха по площадките от училищни турнири и така нататък. Оттам вкарват ги в системата на спортните училища, варят им душата по някаква система. Да би ли е била хубава, дали лоша, факт е, че се произвеждаха футболисти.
И може би твърде рано ги отсяваха талантите и после работиха с тях. Докато сега има конкуренция, частни клубове, не можеш да събереш най-доброто в един град в представителния му отбор. Или идват лудогорец, ти взимат най-талантливите юноши, замразяват ги резерви на техните бразилчета и се губи тая връзка. Убеден съм, че няма как да няма талантливи деца. Що в Бургас не мога да си ги задържим тия деца? Защото още на 12 години ти идват от Ботев, ти го предлагат с общежитието, с условията там и ти го взимат, с стипендии и така нататък. Доколкото знам, се плаща и на родители понякога. Както аз съм в Черноморец, над 40 деца има отмъкнати, доколкото си спомня ми казах. За 2 години. 3 деца, айде. Това е чудовищна цифра, огромна цифра. Това. Като ти вземат всяка година по 10 от най-добрите деца. Ми 4 още като идвах в клуба, 4 отиваха в Лудогорец, после се върнаха с сипани. Те вече не играят футбол, доколкото знам. Ботев от елитната формация ни взеха сега капитанчето, много добро футболистче. Миналата година от елитната формация, предния набор 2004-та, Лудогорец ни взе девятката, Ицу от немската. Всяка година проявят ли са 2-3 деца, заминават на някъде. От неновата формация взеха в Черно море, си спомням сега едно талантливо дете. Няма набор, в който да не удрят. И то още от 10-11 годишни. Излезли на футбол 11 край. Йордан Георгиев предложи да създаде фонд, който да помага точно на моите таланти в Бургас, на спортните таланти. Финансово са точно с цел така, да бъдат задържани тук в Бургас. Трябва да е сериозен фонд. Ние и в Черноморец давахме стипендии символични по 50-100 лева на талантливи деца, колкото и си купят обувки деца, викам. Трябва наистина да има сериозни условия за спорт. Да има, когато привличаш, да речем, от Айтос, от Карнобат, от Поморие, дете, да му дадеш възможност за общежитие, да му дадеш хранене, възпитател, не да се напиват, да ги събират по града вечер. Да създадеш условия, за да задържиш децата. И разбира се, представителен футбол, за да има къде да мечтае това дете. Защото ние какво ги възпитаваме? В момента амбициозни родители ги сменят от школа в школа децата, защото детето му било недооценено. И ти не го възпитаваш в любов към един клуб, към вярност, към някаква емблема, към сърцето му да остава на терена, когато играе за този отбор. Те от малки са вече звезди, които обикалят клуб в клуб. Само че докато пораснат, спират да играят и футбол. Много, не, много често и това се получава. 10 годишни са звезди, но 18 години са забравили се играли. Някой казвам, не всички, разбира се. Още има така една разбъркване в ценностите, да го наречем. Милен Георгиев има една теза, не знам дали я развивал пред вас, че трябва да си много гладен, за да станеш голям футболист. Трябва да видиш шанса, който ти се полага, да го сграбчиш и да го задържиш. А не сега нашите задоволени футболисти, мама, татко с някакъв бизнес, развивал се детето, ти навън към ръжца на заплата 5-6 хиляди евра, ходи по дискотеките и така нататък. Не му е шанса на живота, нали, това нещо. Явно трябва да си гладен. Вика, той е едно момче от Сливен да отиде, за да. И така е, аз се го споделям това нещо. Макар че. Гладен за футбол, гладен за развитие. В щатите в обща линия така. По-ниските социални слоя на момчета и най-вече момчета, за тях е шанс в живота да пробият през спорта. Тогава ги канят в университети, в колежи. Още по този начин се уреждат живота. По един или друг начин. Много хубава система от американците, между другото. Ими, тя е изпробвана, ефективна. За американския футбол, какво е? Не можеш. Има желаещи да станат собственици на отбори, не да търсят спонсори. Има желаещи да станат и има специален комитет, който преценя дали е морално там, не знам си какъв човек, за да му дадат право да купи отбор. Идеята там, като видиш 100 000 души на стадиона, всеки дал по 100 долара. Да, навсякъде има реклами, друг пазар и друг тип економика. Ние в по-малки мащаби можем да опитаме да направим нещо, но за съжаление не се получава. В нашите условия хора, които са изкарали пари, да дават за спорт. Друг вариант няма. Може би за финал има ли път нагоре и за Черноморец, и за Левски? Е, има и други отбори, бе. Говорим за любимите отбори на нашия гост. Окей. За Левски съм убеден. Значи един отбор, който има милионни брой почитатели, няма как да умре. Това Левски, това Литекс. Тирето, това Кадосът, ЦСКА София, Локо Пловдив, Ботев Пловдив. Това са отбори, които имат бъдеще. Те имат публика. Имат, да, имат основа. Благоевград е футболен град, убеден съм. А един от упоменатите от тия подбори, дали няма да има приливна вълна от едно място на друго? Хайде! Тяхна работа, дай Боже да има. Мара подробната, добре. А за бургаския футбол не знам. Мисля, че до нова година ще се изяснят нещата. И двата клуба мисля, че не са с дългосрочна визия и перспектива.
дай Боже да се намерят хора, които да помагат и да се случи нещо. Ами дай Боже. Благодаря много за гостуването. Винаги си добре дошъл тук. Благодаря.